Здравейте, добре дошли отново в моя канал. Отправям се към Пазарджик, където ще посетя фестивала за занаятчийска бира и храна Бири Манджаро. На фестивала тази година ще присъстват някои от топ пивоварните на България, а именно Пелта Брюинг, Казан, Трима и Двама, както и новата пивоварна на Пазарджик, Крафт 17 и Софийската Сепия. Международни представители ще са пивоварна номер 1 на Италия за 2023 година, Крак, както и немската Пауанер. Надявам се да ви направя съпричастни с установката на фестивала. Ще се включим оттам. Ето, че пристигнахме в Пазарджик на бирения фест Бири Манджаро. Сега ще се разходим и щандовете на Крафт пивоварните, след което ще започнем да опитваме различните видове бира. Сръбската пивоварна Догма. Здравейте! На Бири Манджаро сме, четвърто издание в Пазарджик. Аз представям пивоварните Догма Брюери от Сърбия, Белград, и Брауър Земя Обечена от Полша. И двете пивоварни върят предимно IPA, доста хейзи неща, и правят много хубави и вкусни бири. На крана имаме един саур с малини и менца на Догма. И един новозеландски IPA на Бровър Земя Обечена, който е само с новозеландски хмелове, 7,5%, доста плътен, доста сладък и много вкусен и ароматен. Сауърчето е много малиново, много свежо, само 3,8%, идеално за жегата в момента. Аз искам от това малиново. Веднага. Тук сме италианската пивоварна Крак. След малко ще опитаме и тяхните бири. Най-добрата пивоварна в Италия за 2023 година. Обаче не мина с приема 5-10 и да държа горе на стълбището и с помпа си. Аз така не че помпа, аз го помпа. Там газирам, после нали... Продължаваме да опитваме бирите на Пелта Брюинг, Serial Killer. На здраве! След малко продължаваме с следващите. Штанда на Приматор. Нашите приятели от Догма. Штанда на Пауанер. Сепия Брюинг. Казан. На здраве. На здраве.
17. И трима и двама. Изкарахме един невероятен ден на фестивала Бири Манджаро. Не забравяйте да се абонирате за моя канал, дайте палец нагоре и споделете видеото с приятели, за да продължаваме да изследваме заедно света на домашното и зеленчуковото ловарство. На здраве и до следващия път!